Наш гост е Григор Димитров, член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Чухме какво каза и доцент Спасков. Господин Димитров, той каза кой трябва да плаща болнични. Това ли обаче е същественият въпрос? В последните дни има много сериозна дискусия по повод на едно, би казал, популистско решение на управляващата коалиция по повод на плащането или неплащането на първия работен ден. Аз бих поставил своята теза така. Добре, така ли иначе трябва този ден да се плати? Аз смятам, че не бива да не се плаща. Но хубаво е да видим коя е причината за това, че в последните години имаме траен тренд, трайно увеличение на болничните листа. Те станаха едно явление в нашето общество, за което социалните фондове имат голяма цена. За миналата година цената, която са платили осигурителите, т.е. НОИ и което са платили работодателите, минава 700 милиона. Това е близо 5-6 на 100 от социалните фондове. И тази сума всяка година се увеличава. За мен има две причини. Първата причина е, че нашето население е болно. Годините на прехода, тая 30 години, се случиха много неприятни неща с нашия народ. Голяма миграция, ниски доходи, стрес, липса на добро и качествено здравеопазване, липса на средства да си купуват лекарства. Всичко това се отрази върху здравето на българския народ и ние трябва да кажем, и това го показва и статистика, че народът не е болен. И нормално ще има болнични листа. Ще има отпуски по болест. Освен това, не бива да забравяме, че в последните години медицината се разви много силно, диагностиката се разви и това, разбира се, доведе и до това явление. Да погледнем сега другата страна. За мен е явлението болнични листа е резултат на това, че ние живеем в една нереформирана държава. Държава, в която няма ред. И ще дам примери за това. Първо, защо хората взимат болнични листа? Взимат, защото трябва да се оправят някакви административни услуги. Къде е обещанието за електронна държава? За да направиш елементарна справка, трябва да отидеш в НОИ, здравната каса, НАП и да не ги изборявам, да си смениш номера на колата, да си изкараш паспорт и трябва да чакаш една голяма опашка. И как да се спасиш от това? Спасяваш се, като си вземеш болничен лист. Второ, имаме една нереформирана здравна система. От години се говори за мантрата електронно здравеопазване. Добре, ако имаме здравни карти, електронни здравни карти, ако имаме електронно здравно досие, ако имаме всички онези атрибути, които характеризират едно електронно здравеопазване, тогава много лесно ще се види кой колко и как боледува. Сега ще всичко бъде ли решение на електронно здравеопазване? Голямо решение ще бъде на този въпрос. Трето, през последните години се откриха много, много болници. Сега ще ви дам няколко примера. София, Варна и Пловдив имат приблизително едно и също население. Пловдив е малко по-голям. Но забележете, болничните листа, издадени в Пловдив, са два пъти повече, мога да кажа и цифрата, 1 980 000 за миналата година, отколкото във Варна, които са 900 000. Защо? А защо? В Пловдив има 47 болници, във Варна има 23 болници. Тоест, като влезете в болница, нормално като излезете, да дадете един дълъг болничен лист. Още повече знаем, че голяма част от хоспитализациите не са най-верните, а просто за това се говори много, че имаме излишно влизане в болница с цел да остане съществуването на болници. Втори пример. Пазарджик има толкова болнични листа издадени, колкото Бургас, а населението е почти два пъти по-малко. Тоест, нереформираната здравна система, нереформираната здравна система произвежда, в кавички, произвежда болнични листа. Какви трябва да бъдат според вас мерките за контрол, за да не се стига до такова даване на болнични листа? Тук ще дам още един пример, за да приключа. 30 на 100 от болничните листа в България са издадени в София. В София е града с най-голяма държавна администрация. Не искам да правя коментар за това. 4 милиона и 800 хиляди болнични листа са дадени в дни, са дадени в София за миналата година. Тоест, тук е общо държавна администрация в София. Какво трябва да се направи?
Първо, контролните органи трябва да се влязат в сила. Знаете ли колко работят в големите администрации? НАП, Здравна каса, НОИ, РЗИ-тата на районните здравни инспекции на Министерството на здравеопазването, Главна инспекция по труда. Няма да издам държавна тайна, но са повече от 20 000 души. И как тези повече от 20 000 души могат да осъществяват контрол? Разбира се, че може да се осъществява контрол. Той може да бъде и последващ, може да бъде и предварителен. Може да се види, ако има, както дълго време се предлага да има електронен регистър за това кой колко болнични листа е издал, да се види кои са браконерите, грубо казано, и издават много болнични листа, и там да има превантивна мерка. Тоест, като казвам това, трябва да има желание да се реши този проблем. Той до сега се замиташе. Всяка година, последните 5 години мога да кажа, на заседанията на Националния тристранен съвет, ние поставяме въпроса, че болничните листи растат, че има трайна тенденция, че трябва да се вземат мерки, и се казва, добре, ще се вземат мерки. Сега открихме, че има 400 фирми в София, които се занимават с болнични листа. Сега открихме много неща, които целият народ ги знае, а контролните органи не ги знаят. И още едно нещо в тази връзка искам да кажа. Това е начинът, по който се взимат подобни решения. Това е недопустимо. Как се стигнало според вас пък до схемите за фалшиви болнични? Схемите фалшиви болници са... Знаете ли, в пространството и в живота няма празни места. Когато се види, че няма контрол, когато се види, че не се взимат мерки, има хора предприемчиви и за това, а българинът в това отношение е много предприемчив, някой да е проверил, да е разбрал, да е направил проверка, че има такива фирми в НОИ, Главна инспекция по труда, здравните органи да е направил проверка. Никой не прави проверка, просто ние вървим по течението, за да не обиждаме електората по повод на това. Както казахме и в самото начало на нашия разговор, премиерът Борисов се намеси в този проблем. Защо даде крачка назад след предложението на управляващата коалиция в края на миналата седмица? По този въпрос има специално отношение и ще го кажа. Първо, по какъв начин се взема това решение за един ден? Безкрайно недемократично. Значи, имаше заседание на комисиите, имаше заседание на тристранния съвет, имаше какви ли не обсъждане и изведнъж, между първо и второ четене, едни хора се събрали управляващи и решили, че ще ударят първия ден. Добре. След това се направи поправка не за всички. Само за майките няма да се отнася и за трудоустроените. И накрая завършихме с очакване от всички ни резултат премиера да отмени това. Това демократично ли е? Никакъв случай не е демократично. Още повече, че всички подобни решения би трябвало да се взимат със съгласието на социалните партньори, на работодатели, на синдикати. И аз смятам, че синдикатите, и ние, Българска стопанска камера, е против това решение, нормално реагират, защото това е погазване на суверенни права. Аз съм преподавател на студентите и в събота и неделя имам лекции управление на човешките ресурси. Ще ми зададат този въпрос. Как трябва да им обясня на тези млади хора, че ако някой след 5 години реши, може да намали пенсията на половина? Както сега се случва. Тук в социалните системи има едно важно. Има два стълба. Един е солидарността, другия е доверието. Вие, вашата генерация, ще вярва ли и ще прави ли вноски в пълния размер, като знае, че някой някога ще уреже ваше право? Няма да прави. Едва ли. Ето тук допира. Ние по същество минираме доверието към осигурителната система. Ние правим я привлекателна. Младите хора не и вярват. Трябва ли въпреки намесата на премиера Борисов да се стигне до едни стачни действия от страна на синдикатите, които вчера пък бяха категорични, че не може да се излиза с едно предложение и то да се отменя дни по-късно и по този начин да си играе два ли на с... Аз подкрепям синдикатите. Колкото и да е, аз ги подкрепям. Защото смятам, че не повода отмяната на единия ден и възстановяването, а причината е вярна.
Причината е, че всичко това се върши зад кулисието, без участието на социалните партньори, без участието на работодателите, без участието на тези, които ние плащаме, нашите представители, на които плащаме вноски, осигурителни вноски. Изведнъж някой решава за нас какво да се случи, без предварително да се обсъди. Още повече се нарушават редица правила. Няма обосновка, няма анализ на въздействието и ред други неща, които ние прокламираме, че трябва да бъдат в една нормална държава. Сега според мен се измества от това кой да го плаща, а не защо да се плаща. Трябва да се плаща за онези, които имат нужда. И трябва да има сериозни мерки за онези, които нарушават това правило. Тоест, не да наказваме добросъвестните, а да накажем тези, които правят нарушения. Или както вчера каза премиерът, не можем да оставим 2 милиона да работят максимално, а пък останалите да се измъчват, да се възползват за тяхна сметка. И още нещо, което ми направи впечатление, по въпроса за лекарската гилдия, премиерът каза, че трябва да и тя да разбере, че не може да толерира подобни тарикати. Той ги нарече тарикати, хората, които си взимат фалшиви болнични. Само, че виждаме ситуацията, в която един лекар буквално се превръща едва ли не в обслужващ персонал за пациентите си. Пациента отива, казва, не съм добре, лошо ми е, трябва ми болничен. Лекарят до голяма степен вече трудно стъпва. Знаете ли, очевидно, че сме незряло общество. Тези, които взимат тези болнични листа и тези, които ги дават, забравят, че около 1 милион и 100 хиляди души пенсионери получават 300 лева пенсия. И ако не се издават и не се плащат тези, има реални шансове да увеличим техните пенсии. Тоест, системата, ние не сме солидарни. Ние гледаме си решим проблема и не ни интересува какво се случва около нас. Много хора протестират, че има ниски пенсии. В същото време не се правят осигурителните вноски, взимат болнични листа, бидейки здрави. Това не е солидарно. Това не е зряло общество. Общо взето този проблем, освен икономическата му страна, освен правната му страна, има и дълбоко морално-етична основа. И ние на нея, нашето общество боледува главно и от морални проблеми, от липсата на морал. Да взимеш болничен лист, когато си здрав и да знаеш, че в този момент един пенсионер получава 1 милион и 100 хиляди души получават пенсия до 300 лева, аз смятам, че е почти престъпление. Силно морална деформация. Какъв модел обаче трябва да приложим у нас и откъде да започнем? Според мен трябва да започнем от това, с което започнахме с вас. Първо, електронно правителство. Всички мерки. Електронно здравеопазване. Всички мерки. Да видим кои болници и как издават тези неправомерни болни листа. И най-вече да убедим вашата генерация, младите, че това не бива да се случва. Че това е престъпление. Това е форма на корупция. Както и да го завъртаме, е форма на корупция. Тоест, трябва да разберем, че взимайки такъв лист, ние ощетяваме нашите пенсионери, нашите дядовци, баби, ние ги ощетяваме по този начин. Това според мен е. И разбира се, един великолепен анализ, всестранен анализ и да видим да поредица от стъпки. Не може да се реши с едно решение. Трябва поредица отстъпки и да най-вече да демократизираме и нашето общество, обществото, в което живеем. Господин Димитров, повече пари за здравеопазване в бюджет 2020, 5,8 милиарда ще има в сектора. Как ще бъдат разпределени тези средства? Тези средства ще бъдат разпределени както миналата година. И накрая на 31 декември 2020 година положението ще бъде същото като тази година. Т.е. структурата на разходите на здравната каса са едни и същи. За съжаление, така както е никъде в света, имам предвид в европейските държави, 80% от средствата за здравеопазване отиват за лекарства и за болнична помощ. В тези страни този процент е около 40-45%. Останалото е за профилактика. Дочакваме ли реформи в спешната помощ? Да, разбира се. Трябва да се направят спешни реформи, защото спешната помощ не работи ефективно, защото имаме много неосигурени лица,
за които държавата не се грижи. Единственият начин да се лекуват, отиват в спешната помощ. А тези, които добросъвестно си плащаме данъците, плащаме си вноските, не може да се докопаме до нея. Не можем да стигнем до нея, тъй като има достатъчно хора, които нямат, не правят осигуровки. Единственият начин да отидат там. Трябва да се реформира. Ще има ли увеличение и на заплатите на медиците? Аз смятам, че ще има. То ще бъде незначително, докато не се реформира здравната система. Не може една малка държава като нас, с по-малко вече от 7 милиона население, да има 365 болници. Това е нонсенс. Тоест, болничната система трябва да се реформира. Трябва да се реформира самата структура на здравеопазването. Не само да кажем, че ще прехвърлим дейността върху застрахователни дружества. Трябва да се реформира цялата ни система. Тоест, трябва да подходим системно, да видим кои са недостатъците, кои са положителните страни и така да я реформираме. Противен случай с палиативни мерки, както с болничните листа, ето сега ще отменим това решение и няма да има фалшиви болнични листа. Извинявайте, няма да се получи.